Знаеш ли какво се случва, когато капилярите ти се запушват? Стрес, лошо хранене, замърсен въздух, всичко това уврежда кръвоносната система. Капилярите се подуват, притокът на кръв се забавя и клетките остават без кислород. Точно тук идва силата на алоe вера. Гелът от алоe вера съдържа над 200 ценни съставки, ензими, витамини, биофлавоноиди, аминокиселини и микроелементи. Най-важният от тях е ацеманан, който стимулира имунната система, неутрализира свободните радикали, намалява възпаленията и възстановява проходимостта на капилярите. В резултат клетките получават кислород. Организмът се пречиства. Алоe вера буквално пречиства капилярите и отваря пътя към по-добро здраве. Ако искаш тялото ти да ти благодари, започни с едно шише.